Тук в Македония можеш всичко да се кажеш, каквото искаш. Можеш да се кажеш нигерец, китаец, всичко какво искаш да се кажеш. Ама ако се кажеш, че си българин, с тебе свърши. Майка ми, винаги когато ще излезе на улица и ми казваше, не смееш да кажеш, че си българин, ще те рече, не арестуват всичките. Моят дедо, що бил, жив е печен и верен пред своите 6 сина и една щерка. Затоа, що работал за България. Има 2 църкви. Старата е българска, 24-та година направо от сърбите сръбска църква. Тая е урнала на българите да одат от сръбската. И само ме питват, какъв си ти? Аз си казвам, викам, същият като шо бил Гоце Делчев и Даме Груев. Бой, какъв си? Като шо бил Даме Груев и Гоце Делчев. Биха ме. Ама убиха ме, бой. И може да там некъде към от 10 часа сутринта, па чека да набият таки 4 часа. И един от тия сърбоманите, от тия Чанчаревич, се казваше и ми казва, абе, дедо ти бил бугарин, лежал в затвор. Също и баща ти, като бугарин, има лежал в затвор в Ведрезово. И аз на цялата мака, на целият бой, насмеях се и му викам, когато викам, дедо ми бил българин и баща ми бил българин, какъв съм аз? Значи аз съм българин. И почна бой. Целият бой беше само, че бях българин и казвам, абе не да ме биете и да ме убиете, викам, аз съм българин и оставам си българин. И огробът ще се превъртам и пак ще казвам, че съм българин. Първото училище, кога е отворено тук у Велев, 1843 година, моите предци живеели у Велев и имали къща. И се учило на български язик. Тогава България беше под турско робство. И исто тук, ваа земя, що се нарече Македония, била под турско робство. Пак кой можеше да ги пороби, да им нареди да учат на тия ученици на български? Кой? На 30.000 луѓе, хора в Македонија се избити што се българи и многу арестовани по затвори на Голи оток, над 150.000, 180 што се казвале българи. Мислам, че увеле 53 души има интелигентни хора, които били доктори, адвокати, бяха избити. За 4 български песни, 4 месеца, 59-та година лежа в затвор. Македонската нация от 45-та година и направена с убиване, с арестуване, с заплахи, с сила я направи. И тая е изкуствена нация. А всичко, що е изкуствено, се разпади. И Югославия беше изкуствена, беше от 6 републики, се разпадна. От 471 гробие българско, само во Цапари и сега во Суничко, Ново село да има само 2 гробища. Кај са другите гробища? Трудно е да живееш, ама тук тая наша, тая българска земя. Македония е част от България. И ние сме тук българи и оставаме си на нашата земя. Тая е нашата земя, тая е на дедите ни земя, на бащите ни земя. Тая е наша, тая е българска земя. А се направи тук един духовен геноцид, що беше катастрофен. Ако човекот не е фанатик кон себе си, ако не е горд, тој секој ще биде победен. А това на македонец професионално, това ти е поробен българин. Се уште присъствието на оние запалени глави преюгословени, кои што живеа на јаслите на Југославија, се уште се надеваат на воскреснување на еден мртовец како што беше покојната Југославија. Република Македонија си съществува като един музей на Југославија, като един музей на југокомунистическата идеологија, којато позволяваше да се мразат други нации, особено българите. Аз имах личните си заблуди, когато през 1999 година в изпълнение на решението на нашето правителство
заедно с министра на отбраната дарявах танковете и артилерията, боеприпасите на Македония 2 години преди нейният конфликт, че македонският народ и държава ни възприема изключително добронамерено. Бях изненадан след пристигането ми през 2005 година, когато за това не се говореше и когато все по-малко се говори, че България е първата държава, която е признала Република Македония.